Добър вечер, уважаеми зрители. На 25 април, понеделник, вие гледате седмичното издание на предаването «Зад фасадата», предаване посветено на проблемите на столичната община и на софиянци, което се излъчва на живо от нашето студио. Аз съм Силвия Трендафилова. Тази вечер темата на предаването ни е археологията на София и новите културни и исторически паметници. Тази вечер мой събеседник, гост в студиото, трябваше да бъде заместник кметът по образованието и културата на столичната община, доктор Тодор Чобанов. Днес на обяд обаче той се обади и каза, че е възпрепятстван, няма да има възможност да дойде поради здравословни причини. Така или иначе, предаването ще го има. Всички видеоматериали, които сме предвидили по темата, ще бъдат излъчени, тъй като през изминалата седмица столица ни бе наситена с събития, свързани с културата, археологията и историческата памет на града ни. Преди това обаче една тема от изминалата седмица. Както добре знаете, заместник кмета по транспорта Любомир Христов подаде оставка заради скандала с обществените поръчки за спирките на градския транспорт. Днес имаше извънреден брифинг в столичната община, даден от председателят на столичния общински съвет Елен Герджиков. Какво заяви той по време на брифинга? Колеги, нека да покажем снимката на председателя на столичния общински съвет Елен Герджиков. Цялото ръководство на ЦГМ депозира оставките си, а сега този четвъртък ще бъде обявен конкурс за ново ръководство. Това заяви Елен Герджиков. По думите му, резултатът от назначената проверка по случая с обществената поръчка за спирките на градския транспорт се очаква в най-скоро време. Цитирам, през това време кметът Йордан Кавандъкова поиска от ЦГМ да депозират своите оставки. Припомням, че се депозират в столичния общински съвет. Тези оставки са факт към днешния ден, обясни още Елен Герджиков. В резултат на това, още този четвъртък на сесията на столичния общински съвет, решихме да обявим конкурс за ново ръководство на ЦГМ. Докато текат проверките, изпълнителният директор Симеон Арнаудов ще излезе в отпуск, за да няма съмнение, че по някакъв начин може да пречи на достоверността на проверките. Временният изпълняващ длъжността ще е някой от неговите заместници, добави той. По време на брифинга станаха известни имената на останалите, подали оставка от ръководството на ЦГМ. Това са Румен Стоилов, Тодор Тодоров, Свилен Кръстев и Надя Маринова. По думите на председателят на столичния общински съвет, тези оставки са резултат от кризата на доверие. За нас е ясно, че без доверие няма как да продължим политиката на модернизация на градския транспорт в София, на която държим, допълни Герджиков. По думите му, ако от проверките се окаже, че има нарушение, последствията ще са за хората, на които им стоят подписите. Проверката, която тече, е част от регулярните проверки, които се извършват. Техническата проверка е подадена след сигнал за несъответствие при изпълнението, каза още председателят на СОС. Пред нас като политически органи, пред ЦГМ като дружество, което изпълнява политиката, предстоят много важни проекти, които трябва да бъдат реализирани като част от реформата и модернизацията на градския транспорт. Нашето политическо решение е да обявим конкурс. По отношение на това, кой ще вземе мястото на Любомир Христов, Елен Герджиков посочи, че кметът Йордан Кафандъкова ще вземе решението за това. Благодаря ви, колеги. Въпросът е, тази криза на доверие сега внезапно ли се появи след разкритията за поръчките, за обществените поръчки, за спирките за градския транспорт, или преди това е имал някакви съмнения, защото кризата на доверие е един дългосрочен процес, той не е еднократен акт, при положение, че все още не са завършили и проверките, както казва Елен Герджиков, тъй като до момента е имало множество сигнали за злоупотреби в центъра на градска мобилност, защо чак сега се реагира, остава открит този въпрос. Ние продължаваме с основната тема в днешното издание на предаването «Зад фасадата», именно археологията на София и новите културни и исторически паметници. През изминалата седмица на 20 април отбелязахме 140 години от избухването на априлското въстание на 20 април. Именно на тази дата в София бяха открити два обекта. Първият от тях бе паметникът на загиналите революционери от Македония, Беломорска и Одринска Тракия,
който се намира на ъгъла на булевардите Тодор Александров и булевард Христо Ботев. Вторият обект, изключително важен за столицата ни като археология, това е античният комплекс, реставрирания античен комплекс Стара Сердика. Знаете, че имаше изключително много скандали около начинът, по който се извършва реставрацията, протести, свързани с това, че тази реставрация е бутафорна, че има изключително много надграждане, че се руши историческата памет на града ни, че не се прави така в Европа. В крайна сметка на 20 април този комплекс беше открит. В този ден, както вече казах, се откриха два обекта. Нека да започнем сега с първия, дори по хронология. Това е паметникът на ъгъла на булевардите Тодор Александров и булевард Христо Ботев. Химна на България бе тържествено открит паметникът, посветен на българските революционери от Македония, Беломорска Тракия и Одринска Тракия, отдали живота си за свободна и целокупна България. Паметникът е висок над 5 метра и представлява стилизирани криле с изписани имената на стотици революционери от Македония, Беломорска и Одринска Тракия, Западни покрайнини. В основата на мемориала стои надпис «Българио за тебе». Сред официалните гости на откриването бяха председателят на НФСБ Валери Симеонов и на ВМРО Красимир Каракачанов и депутати от Патриотичния фронт. Имаме тежки периоди от българската история, в която всичко българско беше забравено. Победите на Великата българска армия, особено от Обединителните войни, не се изучаваха, потънаха в прах. Всичко това се отразило върху самочувствието, върху историческата идентичност, ако щете, на българския народ. И това са едни процеси, които трябва да бъдат възобновени. Трябва отново да върнем патриотизма, любовта към родината и действително да никога да не забравяме, че в никой случай не трябва да има политически каузи, които да са по-големи или по-значими от любовта към родината. С други думи, обединението над всичко, в името и на просперитета и на величието на нашата родина. Скулптор на монумента е Моника Игаренска, а архитект е Георги Мечанов. Благодаря, разбира се, и на архитекта, и на скулптора, които са направили един прекрасен паметник. Забележете, едни плъмтящи крила, обърнати на югозапад. Към онези земи, които все още чакат България да се обърне като майка към тях. Благодаря на всички, честит паметник. Трима свещеници отслужиха за упокойна молитва в памет на загиналите ни сънародници за обединението на българските земи, след което осветиха паметника. Сам Господи, изпрати Твоя свят дух с небесно благословение на този паметник и го съоръжи с силата на небесната защита, за да помага на ония, комуто се покланят, да им бъде за душевно спасение, здраве и благополучие чрез Господа нашего Иисуса Христа. Амин. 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 Спаси Господи, люди Твоя и благослови Твоя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителством. Молитвами Святих Отец наших, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Днес е свещена дата в календара на българската история. Но преди да имаме април и Линден, тук, в древна София, Левски изкачи последните стъпала по пътя към безсмъртието. Съдбата му избра достойна Голгота. В годините на робството в София просияха 9 светци. Апостола, загивайки, разпали огъня на април по всички краища и подготви българите за свободата.
Тази свобода обаче не дойде за стотици хиляди българи, които останаха извън пределите на княжеството, даже и след съединението. В земите на Македония, Одринско и Тракия, достойните следовници на апостола приеха завета му за свобода или смърт юнашка. Мнозина платиха с живота си за тази жажда. Илин ден стана април. Но тази саможертва не беше напразна. Тя за пореден път доказваше на света, че българите няма да търпят никое иго. Един от героите написа следното. Илинденският подвиг е не само най-висшата точка на борческо напрежение в Македония, но и изкупителна дан на общия български стремеж към свобода. Днес в българската столица София живеят хиляди потомци на българите от Македония, Одринско и Тракия. Заедно с тях днес се покланяме на героите от Април и Илинден. Благодарим на инициаторите за това, че ни припомниха нашия синовен дълг и ни помогнаха да изпълним частица от него. София помни и ще помни вечно подвига на героите, защото им дължим свободата си, дължим им правото си да вървим с високо вдигната глава и да се гордеем с дедите ни. Поклон пред светците на българската свобода, да живее България! Седноминутно мълчание и падане на колене бе почетена паметта на геройски загиналите революционери. Венци и цветя пред паметника бяха поднесени от името на парламентарната група на Патриотичния фронт, от Народното събрание, от Министерството на отбраната, Столична община и други. Видяхте паметникът на загиналите революционери от Македония, Беломорска Тракия и Одринска Тракия, който, както вече казах, бе открит на 20 април, в деня, когато отбелязвахме 140-та годишнина от избухването на Априлското въстание. Паметникът бе открит в 11 часа. Това, което е важно да кажем също, е, че той е изграден с средства на дарители. В 11.30, 30 минути по-късно след откриването на паметника, бе открит и реставрираният комплекс Антична Сердика. Ларгото обаче посрещна първите си посетители с хлъзгави плочки. Вижте материала. След поредица от скандали относно начина, по който се реставрира античния комплекс Сердика, за който бяха отпуснати 15 милиона лева европейски пари, най-сетне той бе официално открит. За да разгледате обаче археологическите разкопки, трябва да сте особено внимателни заради лошия избор на изпълнителя на обекта от хлъзгави гранитни плочки. Само ми кажете, как се чувствате по тези плочки? Отвратително. Как се върви? Много трудно, невъзможно и с опасност за живота. Има фигурно пазарна, така че минах по-лесно. Гледам ви, че едвам вървите с тези плочки. Може кажете за плочките? Всичко много... Страхотен е обектът. Страхотен е. Как се движите по плочки? Чудесно. Елате да видите проблема какъв е. Гледайте. Ако вие не виждате какъв е проблема... Които са го направили, са го излъскали за вечерта. И има просто лак в момента. В момента, в който, да речеме, този лак се изтърка и всичко ще бъде наред. Ама знаете, че ако мога да падне и си чупи крак тук? Значи, това, който, да речеме, е изчистил, просто го е полирал по някаква грешка. Нищо повече. А вие сте... Какво означава? Аз съм. Аз съм никой. Аз минавам от тук. Никой не е никой. Как се казва? Аз казвам се Гаврил Димитров, но просто минавам от тук. И не ви направи впечатление, че се пързава? Не направи впечатление, че е лъскано. Обяснявам какво се е получило. Това е технологичен проблем. Просто човека, който е изчистил, го е полирал. Това е. Мислите, че с времето износването... Не знам да е с времето. Още утре, да речем, или други ден, когато се напраши достатъчно и това се оправи. Напръши достатъчно, ще се оправи. Според вас няма ли да се напръши? Еми като се мие, става броши, има полирано в момента. Направиха ли ви впечатление хлъзгавите плочки, по които хората едва му слязаха до тук? Особено жените, които са с високи обувки. Като косури има, добре, ще ви го отделкаме утре, ще бъдете по-спокойни. Не, аз лично не. Туристите всички посетители. Добре, ако некъде сложихме ги, за да е
ефектно, за да е красиво и е гранит. Всичко, както виждате, с сироз. Добре, да е сигурно, нали, да няма злополуки. Виждам, че са парзали, примера, вика, ще паднеме. Ясно, че ще минеме и ще го импрегнираме. Добре, това се прави, не е проблем. Още е в гаранционен срок обекта. Направили сме го, за да бъде хубаво, но явно установявате, че има някаква опасност. Всички го установиха, дори министър Лиляна Павлова щеше да се пребие. Години. Заради почките. В мрамора. Знаете, че мрамора на сняг се парзали. И целият правец си потрошиха краката. И след това го смениха. Ще го оправим. Дано никой не си потроши краката и ръцете преди действително плочките да бъдат приведени във вид, който може да се ползват и може да се върви спокойно по тях, без да има злополуки, тъй като реакцията на мнозина от моите колеги беше: е, какво все пак комплекс е, античният комплекс след толкова години е завършен, ето, добре, открива се. Аз мисля, че не бива да се задоволяваме с посредствени резултати, за които са похарчени толкова много пари. Добре е, когато се прави нещо, да си поставяме по-високи цели и да изискваме от себе си и от партньорите ни максималното, за да може наистина да се гордеем в случая с археологията и с историческото ни наследство, без да има подобни примери като този, който току-що видяхте. А сега ви предлагам да видим част от официалното откриване, на което присъстваха премиерът Борисов, министър Лиляна Павлова и, разбира се, изказване направи министърът на културата Вежди Рашидов. Открихме много обекти. Мога да ви ги изброя дълго, ще отиде. Премиера сигурно има да ходи и на друг обект. Но този обект го изстрадахме, знаете, че 2 години работихме проект, с който проект кандидатствахме в регионалното развитие. За щастие спечелихме този проект. Спряхме да минава метрото през археологията, благодарение на дълги разговори с господин премиера. Метрото слезе малко по-надолу и за щастие, вместо да заровиме, както пред халите намериха източните порти на Сърбия, ние взехме едно генерално решение. Вместо да го закрием, с чекал за по-добри времена, да извадим историята на повърхността. Днеска всички да може в центъра на София да се радваме на един уникален обект, какъвто освен Рим, никто една друга европейска столица не притежава. Това го проверих, мога да го казвам. Защо беше труден обектът? 1.5 години археолози, над 100 човека работиха проучване до най-долния слой. След това ние подадахме оставка. След това около 2 години обекта беше покрит с найлон и всички журналисти писахте, че там растат треви, жабурняк става. Някой беше написал и за поповите лъжички, верно и това. Но слава Богу, че като дойдахме на втори мандат, първо, една от първите задачи беше Ларгото да завърши успешно. Успешно в смисъл. Да ни загубиме до 2015 година над 10 милиона европейски пари. Тук е местото да благодаря изключително много на Министерството на регионалното развитие, в лицето на министърката, замминистърката, които изключително много помогнаха обекта днеска да бъде реализиран до край. Безкрайно ви благодаря. Антична Сердика, всички вече знаете историята, че това е града на император Константин Велики. От тук се е провикнал Сердика, моя Рим. Знаете добре, че тук е разположен, защото има топли минерални води. И каквото и да кажа, ще бъде лъжа. Вие виждате какво се случи, въпреки всичко. Виждате колко много разбиращи имаше от археология и от архитектура. Въпреки всичко, само на 5 големи български архитекти имената са изписани, тези, които правиха този проект. Много искахме да внушиме на хората, че някой прави самодейности, никой не може да ги прави, защото всичко е с проект приет, с архитекти, с археолози, с учени, и то е един от най-добрите, светла му памет. Китов архитект е, който направи Света София, беше един от големите архитекти на този проект. Така че аз благодаря безкрайно много на тези хора.
Благодаря на строителите, които всеки ден тук малко ги хоках от време на време, като казвах, че последната тухла, но искам този обект да стане. Успяхме. Благодаря, разбира се, и на архитекта, който направи този прекрасен купол. Благодаря на всички, които ще се радват на този прекрасен обект, защото той не е наш, той е на всички софиянци, на всички, които дойдат тук. Да ви е честито. Тук да си правите, младите хора, своите купони, тук да се веселите. Ето тук има един условен амфитеатър, да се пеят песни, да танцуват хората, да се радват и, разбира се, и да пазят това, което е направено. Искам да благодаря на Вежди лично, защото този обект нямаше да е факт, ако не бяха преди всичко упоритостта на Вежди, който след одобрението на проекта и започването на неговите дейности преживя много, бих казала, спорове и дебати. Издържаха му нервите, макар че му коства здравето. За съжаление, проектът беше замразен, помните, в найлони и кал година и половина, 2013-2014, но той имаше енергията да го възстанови и да го довърши. И така тази инвестиция от 15 милиона лева по оперативна програма Регионално развитие е факт. И днес имаме най-големия прекрасен музей на открито в сърцето на София, в центъра на София. Това е част от 5-те ключови обекта, които финансирахме по програмата Регионално развитие, с които завършихме ансамбъла от прекрасното културно-историческо наследство на София, а именно Ларгото, Националния музей на София, Двореца, Националната галерия, Света София и Музея на София, Банята на София. С тези 5 проекта, които финансирахме, 53 милиона от европейско финансиране, всъщност разкрихме тази богата културно-историческо наследство, което София и България има. Радвам се, че го правим точно днес на вечерието на Великден, защото искам да напомня, че Сердика се присъединява към България през 809 година и сега в навечерието на Великден отново експонираме този обект, нещо за което отново благодаря и се радвам, че ще можем да направим. Помня още като кмет, трябваше да измениме проекта и Братоев е тук. Пуснахме метрото на 27 метра под земята да мине, за да запазиме археологията. Понеже видях тук и Георги Йорданов от стари министри. На времето са строили директно върху културно-историческите ни съкровища. Там, където свършва сега музея, почва 37 квадрата метра мозайка. Уникална по своята същност, която за година ще планираме, ще продължиме да развиваме този музей. София действително лежи върху красота, която туристите и младите хора, особено вечер, се надявам да оценят. Радвам се, че много архитекти, археолози, професори са тук. Всички тяги, даже Христо Друмев, който ни е критик, преди малко ми каза, голяма красота. Ако е тук, може да излезе да го потвърди. Така че сдаваме го на София, поредния обект, да му се радват софиянци, а и всички, които дойдат тук. И ще продължиме нататък вече. София, Пловдив, Стара Загора, Бургас, сега и центъра на Варна трябва да го превърнем в подобно нещо. Перперикон, има толкова неща, които да показваме вече на туризма. Желая ви сте живи и здрави, най-много и на тебе и продължаваме нататък. Честито е на вас. На официалното откриване присъстваха и реставратори, които и в деня на официалното откриване не спестиха своите критики по отношение на начина, по който е реставриран античния комплекс Стара Сердика. Сега ще чуете техните мнения, техните критики и становища, както и мнението на бивш министър на културата Георги Йорданов и един от кандидатите за главен архитект на София, Бойко Кадиновище. Абсолютно смятам, че срам за извършителите и за управляващите. Защо? Защото
Това е абсолютно неуважение и никакво съхранение на нашето наистина прекрасно културно наследство. Това е бутафорна реконструкция с грозни материали, които на всичкото отгоре не само, че са много... те просто дори застрашават оригинала. Бихте ли дали конкретни примери? Защото... Конкретните примери се виждат. Ти просто... Какво да видя? Това са зидове, които са 5 метра над оригинала и просто са изпълнени с най-долните тухлички и въобще просто как може ти да имаш нуждата и естетическото чувство да надграждаш нещо, което наистина е достигнало до вас всъщност и с което трябва да се гордиш? Това си е... В Европа как се прави реконструкцията? Надграждане допуска ли се? Не се допуска. В Европа хората имат достатъчното национално самочувствие и гордост да уважават миналото си, историята такава, каквато е била. И според вас, защо тук се направи? Да, а според вас, защо тук се допусна това надграждане? Изглежда по-така величествено. Абсолютно да, и защото трябва да се усвоят конкретните средства. Няма какво да се мълчи по тая тема, то всичко е ясно. Просто е срамота. Аз ако съм на мястото на този човек там, който всички много добре познаваме. Меш ме е срам да погледна децата си и внуците си в очите, защото хората ни осъзнават, че те не са вечни, но това, което е достигнало тук, то е нещото, за което всъщност остава след нас. А ние какво ще оставим? Тухли от стройко, БГ от нещо друго. Смисъл. Вие разгледахте, предполагам, хубаво целият комплекс? Аз го гледам всеки божи ден. Отгоре, оттам, просто списал. А начинът, по който е експонирано така? Еми, за мен той е бутафорен. Просто има някакъв стремеж към модернизъм. Mm-hmm. Граничи с някаква грандомания, която просто... То си е срам. Аз, за съжаление, не намирам точните думи, с които да го изкажа, но просто мисля, че абсолютно всеки нормален гражданин вижда за какво става въпрос. Сраме, че по този начин обезличаваме. Впечатленията ми не са никак приятни. Това го виждаме от много време. Така казваха ни, изчакайте, нека бъде завършено и тогава говорете. А сега виждаме, че завършеното не се различава по никакъв начин и това беше ясно, че няма как да се различава. Просто това, което е направено, най-малкото не изглежда добре, не изглежда професионално. И вече виждаме, че оригиналните зидове под така наречените консервационни надзидове, оригиналите вече се рушат. Това се дължи на неправилни материали, които са използвани, вероятно на просто несъобразяване на причините, които заплашват от разрушение оригинала. Ако ви разбирам правилно, с надграждането се унищожава автентиката, автентичната. Това надграждане е направено така, че да доминира над автентичните зидове. И това е така нещо, което наистина се набива на очи и което е излишно. То не допринася за съхранението на тези старини, а дори ги унищожава. И това е за мен е необяснимо. Защо? Абсолютно безсмислено е. Защо трябва да се прави? Освен, че изглежда грозно. В крайна сметка, така, този опит да се, не знам, да се създаде някакво усещане за градска среда или... велично мисля, че изобщо не може да говорим. Пак това, не знам, може би Фройд има добро обяснение за тия нагони. Но абсолютно то нито създава това усещане за град или за някаква градска среда, нито... Не знам, нито допринася за по-доброто възприятие, само разваля усещането от тези руини. Тоест основната ви забележка е по отношение на надграждането. Ами, по отношение, бих казал по отношение на цялостната концепция. Защото при един такъв комплекс и наистина много сложен обект са възможни много решения. Но търсенето на тези решения трябва, на търсенето на подобни решения трябва да се отдели първо достатъчно време и то да стане при обсъждане с широк кръг от специалисти в различни области. И наистина да се намери добро решение
и след като се намери добро решение да се намерят средствата за изпълнението му. Тук сякаш процесът е обърнат. Имаме едни пари и едни срокове, които ни притискат и ние не можем да намерим доброто решение, защото ще изгубим парите. А това първо според мен не е вярно, защото пари винаги ще могат да се намерят за такова нещо. Но първо ние трябва да знаем какво искаме да направим и как искаме да похарчим тези пари, за да може да ги похарчим по най-добрия начин. Така че да запазим и да така може да се наслаждаваме на културното си наследство, а не да го обезобразяваме и унищожаваме. В крайна сметка това, което е важно в един дори 30 см зид, това, което го прави ценен, е неговата автентичност. Това дали ще го направим 2 метра с един нов зид, това по никакъв начин не повишава неговата стойност. По никакъв начин. А когато при така с в кавички доброто намерение да го реставрираме и да го съхраним, ние го покрием с нови материали, не само надзиждайки го, а префугирайки го при това груб и непрофесионален начин, ние на практика отнемаме от стойността му, тъй като подменяме автентичната информация, която е достигнала през вековете до нас. Как оценявате възстановката, реконструкцията на антична Сердика? Името ви бе споменато и от премиера господин Борисов, че по ваше време археологията била затрупана, пък сега се експонира. Тази идея беше проучвана още от началото на 70-те години и започна този процес. Той се забави поради строителството на метрото и прави чест на архитектите и инженерите, че при строителството на метрото не се извърши посегателство върху археологическите ценности. Това, което виждаме тук, е направено на европейско равнище и прави чест на България. Доказва, че ние не сме случайно в Европейския съюз и че обогатяваме европейските и световните ценности. Вълнувам се, като виждам, че вековете са съхранени и този спомен ще се да предаде и на потомството, което иде след нас. Питам нещо за конкурса за главен архитект на София. Имаме друг повод. Мисля, че архитектурата трябва да стои над всичко. Благодаря. Добре, а как? Не, ще питам за археологията тук. Да, за археологията мога да ви кажа. Това, което е експонирано, имаше много скандали, много конфликти около това как се реставрира, че се прави бутафорно, че няма прозрачност и така нататък. Вероятно този слой от разбирането предстои да бъде, така скаже, обживян. За мен от особена важност остава това, че отваряме врата към разбирането на историята и може би към бъдещето си. Защото много дълго време се отнасяме към историческата памет по най-хазартния и безотговорен начин. Мисля си, че това е поредната възможност София да покаже, че е един град достоен да бъде част от историческото наследство на ЮНЕСКО. А може би начин българското общество да престане да се умножава по минус единица и да, така скаже, за малък, за периферия, за всичко това. Не величието на Константин ще го направи велик, а всъщност собственото си разбиране и, ако мога да кажа, преконструиране на идеята за онова, което прави България част от Европа и от света. В този смисъл, като старите български приказки, където има горната и долната земя, и долната земя е винаги в тъмни краски, там е черния овен, на който и най-благородният герой попада и шансовете са малки. Аз си мисля, че това е начин да извадим долната земя на слънчевата страна и този метафоричен овен да стане по-бял. Чухте различни гледни точки, противоположни мнения във връзка с начина, по който е реставриран и експониран античния комплекс Стара Сердика. Мисля, че за да добиете така преки впечатления, всеки от вас трябва да го посети и сам да прецени дали наистина това е бутафорна реставрация или по подобаващ начин е експонирана археологията. Сега преминаваме към още един видеоматериал, отново на тема археология.
археологията на София и Софийско. Това е втората годишна изложба, която се представя в Музея за история на София. Изложбата Археология на София и Софийско се организира за втора поредна година. Основната й цел е както да се покажат най-новите открития, така и да се стимулира интересът към богатото културно-историческо наследство на столицата. Експозицията акцентира на най-интересните открития, направени от археологическите екипи през сезон 2015 година. През въпросния период на територията на София и региона са проведени рекорден брой проучвания. Целеви разкопки, спасителни проучвания, разкопки, свързани с осъществяването на инфраструктурни проекти. Проучени са общо 21 археологически обекта, сред които разкопки на площад Света Неделя, разкопки във връзка с изграждането на метростанция Сердика 2, проучвания на раннохристиянската базилика в двора на манастира Света Мария Магдалина в Бухово, разкопки на ранно неолитно селище Слатина, разкопки на Ларгото в центъра на София, разкопки при село Чуковезер, Драгоман и други. Някои от най-интересните находки са глинени антропоморфни фигурки, керамични лампи, орнаментирана костена игла, фрагменти от римска военна диплома, каменни бойни топки, тежести за стан, бронзов амулет, глава с азиатски черти, която след малко ще видите в репортажа ни, 43 златни халки, част от златен накит. Вижте репортажа ни от откриването от пресконференцията на изложбата Археология на София и Софийско. Събираме се по един хубав повод за София, за археологическата ни наука, а именно второ издание на една изложба, която имаме така съвсем сериозното намерение да превърнем в основно събитие през годината, а именно изложба Археология в София и Софийско, посветена на това, което нашите колеги, които неуморно работят вече през 4-те сезона, за разлика от преди 20-30 години, когато археологията беше лятно занимание, в последните години колегите ни тук в София и в околностите буквално през 4-те сезона работят и правят, разбира се, много открития. И сме поканили за тази изложба всички колеги изследователи с експедиции в града и околностите. Сред нас са двама от учените, които, така то винаги има известна доза късмет, бяха особено щастливи в своята научна работа и тяхните проучвания се увенчаха с забележителни резултати, които са над нашите глави и след малко ще може да погледнете. Повода да се съберем е да поканим всички софиянци, гости на града, нашите туристи да разгледат наистина уникалната ни изложба. Уникална, защото това са предмети, които доскоро са почивали хилядолетия в земята, сега вече са сред нас в едно много добро състояние, подготвени да заемат достойни места в витрините на нашия музей. Ние сме искрено щастливи, че нашата колекция се обогатява в резултат на дейността на тези забележителни експедиции. Първо, разбира се, нека да представя тези от колегите, които са сред нас. Господин Борислав Бориславов тук днес е в качеството си на проучвател, един от най-сериозните специалисти в България по тракийска археология, бронзова епоха. И тук ще ни представи едно съкровище, което той има шанса да открие в околностите на София, за което той, разбира се, ще говори повече. Наред с предметите на снимката и това, което той ще ви разкаже, искам да го похваля и за изключително трудните условия, в които работи експедицията, при много ниски температури, в много затруднени условия, но спасително проучване на магистралния газопровод, което ни зарадва и с невероятни резултати. До него се намира Веселка от Кацарова от Националния археологически институт с музей при БАН. Колегата също е от Националния археологически институт с музей при БАН. Веселка е наш много вече любим сътрудник и приятел, защото води може би най-важния обект в София, площад Света Неделя с Константиновия, да го наречем условно, комплекс, квартал или как ще го класифицираме, тя ще ни каже по-добре. Но на нея ние възлагаме големи надежди, освен че ни намери първото и единствено по рода си съкровище от римската епоха в проучванията на Сердика до момента открито. През тази година тя ще продължи работа, а от последните дни с новината, че започва вече и фактическото изпълнение на интегрирания план, тя ще има така и нелеката задача да подаде в най-скоро време подложка за бъдещия конкурс за проектиране на ново площадно решение. Така че на Веселка се пада така много приятната, но и отговорна задача да даде насоки на бъдещите проектанти, които бъдат избрани чрез конкурс, за това как ще изглежда експонирания археологически комплекс на
площад Света Неделя. До мен е директора на музея Надежда Кирова, която, независимо, че като всеки археолог би желала лично да работи, както и аз, е жертва на чиновническата работа и администрацията и се занимава с това всички наши експедиции да могат да бъдат администрирани по един добър и отговорен начин. Така че ви предлагам, без да се бавим повече, да дадем думата на господин Бориславов за неговото откритие край Драгоман. Благодаря, доктор Чубанов. Преди да представя конкретните резултати от разкопките в края на миналата година в Софийска област, най-напред няколко думи за музея за история на София и за ситуацията, в която се намира в момента. Аз съм изключително щастлив в качеството си пък на общински съветник в София за това, че този музей се случи най-накрая след дълги години тежка борба. Само преди 10 години ще ви кажа, че в София нямаше абсолютно почти една стотинка за разкопки. София, за разлика от много малки общини в страната, които инвестираха и обръщаха внимание на културното наследство, някакси загърбваше пред множеството други проблеми, загърбваше този въпрос. Сега за 10 години напредъкът е огромен. Първо, факта, че сме в тази сграда, модерна, европейска, с възможност чужденците, които се разхождат в центъра на София, вече да има къде да влязат, защото съм виждал с очите си как се опитват да влязат в сградата, а не могат и попадат на един строителен обект. От друга страна, вече от може би 2008 година ежегодно София отделя по 300 000 всяка година само за културно-историческо наследство. Голяма част от тези средства отиват за разкопки. Несъмнено това се отрази много благоприятно на музея от гледна точка на възможностите за експозиция, на трупването на находки. И това, което е още една крачка напред, и то е изключително важно, че отскоро София е регионален исторически музей, т.е. отговаря за съхраняването, експонирането и проучването на обекти на находки в София област, което ми даде възможност всъщност да пресъка пътя си с музея вече чисто научно, тъй като тези находки можеха да отидат и в Националния исторически музей, където работи, е по-логично да отидат там, но мисля, че е важно точно такива нови резултати да попадат в Софийския музей, за да може да се привличат както гостите на София, така и гражданите на София, които определено имат интерес и надявам се най-вече учениците, тъй като това е всъщност най-добрият начин за образование, най-добрият начин за учене. Така се учат хората по света, по музеите. И колкото повече оригинални, интересни находки има в залите на музеите, толкова по-интересно и на децата. Преминавам към конкретните резултати. Става въпрос за спасителни проучвания по газопровода България-Сърбия. Между другото, миналата година много интересни резултати има от спасителните разкопки и по северната тангента, която се строи в момента, и по западната дъга, и въобще цялото това мащабно инфраструктурно строителство допринася и за развитието в случай на науката. За съжаление, много късно започнаха разкопките. Месец ноември и декември се проведаха при изключително тежки условия. Това е само първи етап от проучването на този голям обект. Надявам се тази година Министерството на енергетиката да бъдат малко по-отговорни, експедитивни и да сключат съответните договори за проучвания на време, а не в края на годината, както се случи миналата година. Много са интересни резултатите от гледна точка на това, че много малко се знае. Това е екипа, който работи по проучванията. Много малко се знае за по-ранните периоди на София и на София област. По-известни са резултатите от Сердика и това, което имаме в рамките на града, но много малко е информацията за бронзовата епоха, за ранно-желязната епоха, нещо, което надявам се започнахме да запълваме постепенно с резултатите от тези проучвания. Обект се намира съвсем близо до Драгоман, по пътя за село Габър, от двете страни на шосето, в обработваеми ниви и така на пръв поглед не предполага да е имало някакво, кой знае какво селище, но се оказа, че наблизо имало пътна станция и
Очевидно мястото е било населено в продължение на един много дълъг период от време. Това са въздушни снимки на проучванията, в които попаднахме буквално в едно пространство, малко по-голямо от това помещение, на история, обхващаща период от 2500 години преди Христа до средата на 5 век след Христа. Виждате, само на това пространство на снимката има няколко гроба, от един гроб от ранната бронзова епоха, който всъщност произлизат златните маниста, 4 гроба от късната бронзова епоха и от самото начало на ранно-желязната епоха. А сградата, основите на която се виждат ясно, е от римския период, от 3 век. В част от нея намерихме и много интересни находки, една от които е така особено емблематична. И се надявам да бъде един от акцентите въобще в експозицията за Музея за история на София. Женския гроба с манистата, те са 43 на брой. Много леки са като тежест, цялата находка е около 0,512 грама. Страшно финна изработка и са част от накид, който е бил около шията на жената. Абсолютно никакви други находки нямаше около този скелет. Това е важно не само заради това, че манистата са златни. Първо, че показва социален статус, т.е. или тази жена е била с малко по-висок статут от останалите, или пък цялото население е било сравнително по-заможно от множество от съвременниците в останалата част на Европа. До сега най-богатия некропол с подобен тип манист е в Дъбене, Карловско. И откриването на такива находки в Софийско показва, че нашите земи не са били периферия на света през бронзовата епоха. Напротив, били сме част от така най-напредналата част от цивилизацията тогава. Толкова са леки манистата, че дори с металотърсач не можеха да се засекат. Всъщност попаднахме на тях благодарение на нашата антроположка, която започна да събира костите за анализи и видя едно от манистата до костите, след което последва така много внимателно проучване и промиване на цялата пръст, за да могат да се излекат всички находки. Много трудни са, ще ги видите наживо, много малки, страшно леки, много финни. Наистина голям майсторлък на майстора, който ги изработва. Казах ви 4 гроба от късната бронзова епоха с сравнително богат за времето си инвентар. Долу виждате бронзово нощче, има 3 бронзови нощчета, една чаша. Това е гроб с 3 скелета, всъщност 2 скелета и зъби на, вероятно имало и детски гроб. Част от този гроб е разрушен от сградата през римския период. Това са нощчетата. Предстоят анализи на метала и търсене на произхода както на златото, така и от гледна точка на бронзовата епоха. Тези находки също са важни, тъй като показват и контакти, и влияния, и търговски пътища. Този гроб е женски и тук инвентара е различен. Нощчетата се слагат, поне от това, което сме открили до момента, само в мъжките гробове, а в женския има прешлен завратено точно до коляното, което означава, че до тялото е била поставена вероятно хурка. Нещо, което показва някакво полово разделение в гробните дарове. Много интересна информация изобщо за погребалния обряд ни дава тези ситуации. Това е най-добре запазения гроб номер 8, който е оформена яма с камъни, запечатано на тялото, сложено е нощче над главата и над малка чашка.
и след запечатването на цялото съоръжение с камъни е направена така речената тризна или ритуал поменален в горната част. Са сложени два съда, вероятно с съдържащи храна. Това са моменти от разкриването. Чашката и бронзовото ножче на млад мъж на около 18 години. И това също беше изненада, това гробно съоръжение, което е буквално от може би няколко десетки години след тези гробове, които току-що видяхме. Един от най- неясните периоди на преход от късната бронзова към рано-желязната епоха. Всички ние живеем в преходен период. Виждате колко са сложни процесите и колко трудно разбираме какво се случва години след като се е случило. При положение, че имаме огромна информация, представете си как се събират данни за един преход, който е станал преди 3000 години. Става въпрос на границата между второ и първо хилядолетие преди Христа. Така че този некропол като цяло ще даде доста важна научна информация, освен на находките, които попадат в витрините на музея. Тук вече ритуалът е с трупоизгаряне, кремация. Има пет урни с вече различна нова украса. Това са така наречените канелюри по съдовете, които са слагани в ями, издълбани в скалата и затрупани, запечатани с камъни. Това са съдовете, намерени на място. Ето така изглеждат в момента. Мисля, че не знам дали ще бъдат изложени в самата изложба. Някой от тях, вероятно, да. След известно прекъсване на живота на това място, отново през средата на 3 век място е заселено. Тази постройка с каменни основи, която е унищожена от пожара, е от втората половина на 3 век. В един ъгъл, там където се виждат повече камъни, е запазено част от подовото ниво, в което бяха открити много интересни находки. От тук произлиза и така най- за мен впечатляващата находка от този обект. Аз части от зидовете, ножици, нож, различни метални апликации, коланни, части от фиболи. Тази дясно е сребърна фибула с бронзови хилкички. За съжаление, само част от фибулата. Но всъщност, така както останало при унищожаването на постройката, така го намираме и в момента. Ето, това е бронзовия амулет, който е намерен непосредствено до сградата. Много рядък тип и това наистина е една от находките, които, с които музея може да се гордее. С азиатски черти, вероятно е донесен от римски войници, които са били в частите в Дакия и в един момент са ги изтеглили в района на Сердика. Това е монетата, която датира цялото съоръжение, цялата структура. Монетата от град Виминациум. Монетите са обработени от професор Иля Прокопов, който работи дълги години. Това са апликации, коланни гарнитури, вероятно украса на кожен ремък. И това беше нашето значително по-малко съкровище, не е като това на колегата в Сердика. 23 монети на дъното на едно гърне. Очевидно, сега не знаем дали човек е започнал да ги трупа или пък ги е харчил и са останали само толкова. Монетите са основно на императорите Константин I и Лицини. И една има на Максимиан и една на Максимин от 299 година. Най-ранната монета, най-късната от 316, което според професор Прокопов, първо, на базата на целия монетен материал от обекта, той смята, че там има тържище, а вероятно и работилница за някаква ювелирна дейност.
както ще видите след малко от другите находки. Тези монети са слабо износени, т.е. те са скрити скоро след като са сечени. И според професор Прокопов, вероятно са скрити 316-17 година, когато има напрежение и конфликт между Константин I и Лициний и сражение някъде близо до Хармони. Ето това е цялото съкровище. Сечени са в градове от Балканите, има и няколко в Рим. Ето част от по-интересните находки е една ловна тежест екзагия от късно римски период, която също това е нещо като грамче, около 51 грама тежи. Сребърен пръстен, който ако се вгледате във вътрешността на халката, седи ръбчето от отливането, т.е. той не е бил носен, а изработен е вероятно на място или някъде наблизо, не е бил дообработен. Долу в дясно също е интересна находка, това е рамона везна ювелирна, има още една част, която всъщност е висяла на варишката за претегляне. Един уловен отвес. Известни са като много добри строители римляните и изобщо хората от този период. И апликации от колани, глинена тежест за стан. Това е така съвсем накратко. Предстои всъщност проучена е по-малко от една трета от целия обект. Така че живот и здраве, може да се надяваме. Другото, което е хубаво е, че и маняните не че не ходят в района, но някакси този район ми се струва в сравнение с други райони, в които работя активно, като Родопите и Сакар, доста по-запазен. Така че надявам се имаме шанс и за много интересни находки тази година. Това беше отказ от пресконференцията, свързана с откриването на изложбата, археологическата изложба, археологията на София и Софийско, която може да разгледате в Музея за история на София. Така се разделяме, уважаеми зрители. Темата на днешното издание на предаването «Зад фасадата» бе археологията на София и новите културни и исторически паметници. Разделяме се с пожелание за светли великденски празници. Ще бъдем отново заедно на втория ден от Възкресение, 2 май. До тогава, приятна вечер!